Добре ли сте? Значи, няма човек в Пловдив, който да не ви каже, че искаме да има стадиони в Пловдив, че искаме да играем пред пълни трибуни, пред хора, които са така ентусиазирани, усмихнати, позитивно настроени. И това, което лично мен ме притеснява, че в следващите няколко години не се започне да се работи по тема реално стадион, може да отвикнем публиката изобщо да ходи по стадиона. Значи конкуренцията и на телевизиите, и на алтернативите са много големи. И това е нещо, което лично мен ме притеснява, тъй като в момента истината е, че сега е да отидем да играем на 40 000 стадион, той няма и наполовина да се напълни, това е ясно. Така че този процес е взаимен. От една страна клубовете трябва да подобряват спортно-техническата подготовка, от друга страна феновете трябва да направят така, че на стадионите да имаме желание да отидем, аз се вия с семейството си. Това е второто и трето вече къде да отидем. Това, което община Пловдив започна да прави, тя реално го анонсира още след изборите, че ще наемем тази година консултанти за да подготвим едно техническо здание за стадион Пловдив. Това сме го предвидили в бюджета. В момента с Тюпов набелязваме хора, двама човека ще наемем, един ще бъде свързан с УЕФА, другия с Олимпийския комитет, тъй като говорим за стадион Пловдив. Основно се надяваме до края на годината, ако можем да направим техническо задание за проектиране, което е евентуално в годината отделим средства и да започнем и проекта. Това са много скъпи, много неща, които говорим. Оттам нататък стадион Христо Ботев обсъждаме, говорим си с ръководството, на голямо съжаление, с което пари там. Това е, тук се те могат да кажат, поне на този етап не можем да намерим формула средства от някъде, където могат да дойдат, за голямо съжаление. Поне аз не мога да кажа нещо конкретно. Така че опитваме се чисто градска тема да бутаме стадион Пловдив, но минаваме категорично на вариант, който вариант да бъде максимално ефтино от гледна точка на изграждане, каквото да е там. Това, което поне общината може да каже, че най-много говорим за премахване на трибуните от източна посока, зала чайка и две трибуни отстрани, всичко друго се опитаме да го запазим. Сега провеждаме обследвания, за да раздадем залите на спортните клубове, така че те могат да се ползват. В момента сме в процедура за полека някъде от лятото ще раздадем всички зали, които са там в стадиона, да се ползват от клубовете, така че тази част от конструкцията сигурно ще се запази, тя е добра. Ако успеем да направим проект, който наистина да бъде финансиран от държавата, ние веднага след това, като имаме проект, ще отидем до държавата, да е ясно, че някъде да отидем. Но важното е ние да отидем с реални проекти. Така че това е тази година да направим предпроектните проучвания с консултантите от Олимпийския комитет и от УЕФА. До година да направим конкретния проект и евентуално до година лятото да почнем да говорим за пари вече. Това не са много кратки срокове, но трябва да има откровение към поличайни, трябва да даваме фалшиви чекания. Евентуално нашия план е до година лятото да си говорим за строителство и за финансиране вече с конкретни проекти. Това е целта, като стадиона, пак ви казвам, там не говорим за футболен стадион. Говорим за стадион с всички възможности за развитие на олимпийски спортове. С писта, с места за скачане, хвърляне на такива, за всичко говорим там. Като градски стадион голямо. Ако нещо изкочи за Ботев, ние сме веднага сме окей да помагаме, но трябва да има някаква ситуация.